Здравей, Денислав! Много поздрави на теб за твоята златна медал на Европейската шампионат за кадети. И питам, това е първата златна медаль за кадети или някои други пъти спечели още медали? Не, това ми е за първи път. Много съм щастлив. Като за първи път, до сега не съм имал такива успехи. Много се радвам. Преди състезанията и да мисля нещо да спечели медал? Ми, предполагах, че ще взема медал, но не да стана първи. Нали, бях подготвен за медал и борех се за медал, обаче не съм предполагал, че стана първи. А за теб колко години сега? Колко съм, колко години съм? Да. В момента съм на 17 години, може даже не съм ги не вършил. А ти, това е последна година за теб, да. За кадети? Да. Кой само да... сложната среща вчерата? Мисля, че беше втората среща, защото още не бях вработил или като вработил. Трябваше ми време за да вработя и след това, че почнах се отпускам и да влизам в състезанието и всичко стана по-лесно. А всички състезатели, които са борил се, преди ти са борил се на някакви европейски купи или всичките други състезатели тук? Да, с повечето съм се борил и съм ги хващал. Специално по финал, с това момче бях играл на финал за сега пак се срещам. След тази състезание, какви плани за теб? Ами, след това състезание сега имам Европейска група за младежи в България. След това имам Олимпийски игри в Грузия, където ще участвам на 60 кг. И след това идвам в Стомбул, където ще сварам за 55 и имам супер големи надежди за там. Ти мислиш да своята жива джудо? Ти искаш да биде на Олимпийските игри за мъже? Колко години е, кога ти започвал за тренировката джудо? Трети клас, когато бяхме на трети клас, започвам да тренирам. От тогава до сега нон-стоп тренировки. И ти от първите дни да мислил нещо да стане джудист? В началото не, в началото си мислих нали, хобби и това, това нещо било така. После започнах да се запалвам и ми стане интересно и реших да се целя високо. Аз видях теб на Европейска купа за мъже тук в София, да. И ти се борил там на 60 кг. Да. Ти сега още много млад, но взимах там 7 месеца, станах 7. И това е сложно ли за теб, таки голямата промяна за възраст да ти прави? И то също не беше, аз бях много свободен, нищо не зависеше от мен. Аз просто играх се и забърлявах се и нещата се получиха. А за теб джудо по принцип само как игра или нещо так по-сложно? Не, начин на живота. Това е моят живот, не го живея. А кой доведе теб на джудо? Моят треньор, той ми е дядо. То нямаше как просто да не се запиша. Кажи, някакви думи за хора, кои само сега мислят нещо да идват на джудо или не. Какви можеш да кажеш на него думи да повдигаш да влизат на джудо? Значи този спорт винаги нищо не се знае. Не ми харесва, защото до последната минута всичко е загадка и никога нищо не се знае. Има тръпка, има всичко и просто това е най-хубавия спорт. До последната минута нищо не се знае и всичко е изненада. Много благодаря и всичко хубаво за теб на днешната джудото. Благодаря.